Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Ето ни в деня на изборите. Всеки има своите очаквания за резултатите. Ясно е, че който и да спечели, ще е добър за едни и лош за други. Ясно е и друго. Всички искаме да живеем по-добре. Убедена съм, че политиката може да не е. В деня, в който решаваме европейското бъдеще на страната, ще погледнем историята на изборите. Не е лесно да се каже кога точно се е провело първото гласуване в света. В древността важните решения се вземали от насядалите в кръг вождове на племената. Много по-късно зачитането на гласовете става, като се броят вдигнатите ръце на хората или пускането на камъче в пръстена делва. Днес в някои държави се вземат пръста на избирателя. Какво още крие историята на изборите, вижте сега. У нас отдавна не се гласува с бобчета, но не сме достигнали държавите, в които има електронно гласуване. В Централния държавен архив се пазят чак. Вчера беше 24 май и затова следващите минути сме посветили на образованието. Много хора смятат, че то е устаряло и скучно. Други са на мнение, че родителите са виновни, а трети вярват, че системата съсипва децата ни и вече далеч не сме сред първите познания в света. Наш екип отиде да провери как в столичното 137 училище Ангел Кънчев